Смятам, че изцяло диктувахме така събитията. Доволен съм от желанието на момчетата, раздаването. Искаха, търсиха минимум изравняване. За съжаление, след получаването на гола. Може би така за първи път виждам ЦСКА 75 минути да се защитава и да ни излезе от собственото си наказателно поле. За това, че смятам, че нашите футболисти искаха да променят развоя на срещата. Не можахме да успеем и продължава тази дълга серия от вече 29 години да не може да победим ЦСКА тук в Стара Загора за първенство. Какво отдавате най-вече този сезон, това, че не успяхте не само да победите ЦСКА в мачовете помежду ви, а и дори само един гол отбелязан в последните три мача, Берое не може да вкара гол. Какво толкова трудно прави ЦСКА победим от Берое? Ами днеска какво да направи ЦСКА? ЦСКА се защитаваше, имахме сигурно около 10-12, тези статистики ще покажат, 10-12 удара, от тях 6-7 във вратата. Затворен отбор, игра и чакаше да се вземе мача след, пак казвам, като повери в резултата. Отдавам го на това, че тук може би малко липса на шанс. Можеха тези доста положения, така удари особено, хубави, да се получи и да влезат. Тогава ще чакаме да се говорим друго. Но аз пак казвам, момчета искаха да променят развоя на събитията. Не се получи. Все пак ЦСКА след резултата на Лудогорец с Левски изгледаха също доста мотивирани. Ние два пъти повече, но не можахме. Това е. Съжалявам се. Помаш казва, че не стига детайла в играта на Берое. Ще намерите ли играчите с детайлите на предстоящия трансферен прозорец и лятото най-вече? Ами да, аз смятам, че пак успяхме да запазим достатъчно гръбнака, основата на нашия отбор. Имаме нужда от три попълнения, централен нападател, няма какво да крия, един офанзивен халф и един евентуално централен защитник. На всички други позиции смятаме, че имаме хора. Чакаме възстановяването на Вандерсон, на Георги Ангелов, на така момчета, които можеха да бъдат доста полезни в края на шампионата, но като цяло от тук нататък двата мача се надявам да излезем с нужното желание, да може да задържим това четвърто място, все пак е критерий за ниво. Може да пробваме повече момчета от школата в оставащите два мача? С оглед най-вече на развитието на факта, че ясен, че гръбнака остава, те за които сте се колебали, очевидно са предпочитали договорите. Ами да, ще се надяваме да дадем повече шанс на момчетата от школата. Лошото е, че офанзивният ни футболист, който е, така да се каже, от талантите, Никола Маринов, получи нелепа контузия и в крайна сметка го загубихме за последните 20-30 дена. Ще преценим и тук зависи вече тренерите, ще се кажат и мнението. Смятам, че има така нагласа и тенденция да видим някои от юношите. Да ви върна към матча с единството, как оценявате? Имаше няколко спори ситуации, които бяха осъдени с цел в най-съща полза? Ами, за мен е ситуацията, която се получи в второто по време с ръката, 100% в обратното положение, ако беше от наш футболист, ще има 11 метров наказателен удар. Сега съдията е преценил така, аз се гледах, има удар с ръка, но Берое, това сме, винаги сме, така да се каже, ощетявани в посока, особено с грандовете. Това е.